Здравейте, приятели! Аз съм таткото на Маги, а това е Мечо Рошко и вие сте с приказки за маги и други деца. Мечо. Мечо Рошко. Какво? Какво правиш? Бях се зачел. Така ли? В какво? В приказката, която ще четем днес. Искаш ли ти да я прочетеш? Може да опитам, пък да видим. Добре, днес сме избрали един много специален автор с една много специална бяла приказка. Приятно слушане! Приказката се казва Бяла приказка и е на Валери Петров. Високо в Бялата планина имало малка Каква е тази дума? Метеорологическа станция имало. Какво значи това? Това е място, където се правят предсказания какво ще бъде времето. Така ли? То не се ли предсказва на такава топка, кълбо? Не, това са други предсказания. Метеорологията е наука и един човек, който се казва метеоролог, следи едни данни, информация и определя какво ще бъде времето. Прави предположение какво ще бъде времето. Добре, хубаво. Значи в една малка метеорологическа станция, добре ли го казах? Супер си. Живеел един стар метеоролог. Това де ти каза. Той бил съвсем сам и когато му оставало свободно време си съчинявал разни приказки и стихотворения. Ето и сега, като гледал през прозорчето тихия сняг, който видял навън, той си бил намислил нещо и вече го пишел на машинката си върху опакото на един лист за хайде ти да четеш, че ми е много сложно. Добре, Мечо, слушай. Така... Ето и сега, като гледал през прозорчето тихия сняг, който валял навън, той си бил намислил нещо и вече го пишел на машинката си върху опакото на един лист за метеорологическо съобщение. И това, което си бил намислил, започвало така. Над капчука фигли, сред парцали мъгли, позаспали ели, сняг вали, сняг вали. Тук през целия ден няма никой, освен един малък елен, просещ хлебец от мен. Но като стигнал до това място, едно малко еленче почукало с рукца по стъклото. Това за мене ли е? Така би говорил, ако е овца, нали? Или козичка. Я да видим как би го казал един елен. Това за мене ли е? По-добре ли е така, Мечо? Супер! Така е като онзи Елена от това там, дето с принцесата и дето там let it go, нали се сещаш? Замръзналото кралство. Да, същия, точно така. Много ми хареса. Давай нататък. Метеорологът вдигнал очи от машинката. За тебе, казал той и продължил да пише. Ама аз не ти прося хлебец, казало еленчето малко обидено. Зная, казал метеорологът, само че не ми пречи, защото не мога да си я донамисля. Какво да донамислиш? Попитало еленчето. Какво? Приказката? Като чуло приказка, еленчето подскокнало от радост. Ама и аз искам да играя в нея. Че ти вече играеш? Ама и ти тогава? Метеорологът се усмихнал. Не, аз съм голям, казал той. И прибавил. И тъжен. Нищо, настояло еленчето. Ще играеш голям и тъжен, а пък ние ще те развеселим. Малко се съмнявам, казал метеорологът, но все пак прибавил. Добре, бързай надолу, че приказката почва. Как почва? Попитало еленчето. Така, не виждаш ли? Не чуваш ли? Еленчето се огледало. Снегът бил спрял. Услушало се. Отдолу и зад елхите долитали детски гласове.
Децата от училището са дошли на ски, казал метеорологът. Бягай на полянката. Много интересно ще бъде. Той излязъл навън, за да очисти своите уреди от снега, който ги бил затрупал. Отворил съндъчето на единия, отворил на другия. Термометъра няма ли да погледнеш? Попитало го еленчето. То още не било тръгнало. Няма, казал метеорологът. Защо? Не е твоя работа. Какво разбираш ти от метеорология? Знам аз. Казало еленчето и заприпкало надолу. А какво знаело, после ще разберем. И приказката започнала. Скок, скок, скок. Еленчето вече стигнало до полянката, надникнало зад една пряспа и кого видяло? Видяло Ванчо от 3 В клас. Той носел ските си на рамо. Спрял се, свалил раницата си и се навел да ги слага. Но докато си ги слагал, раницата се размърдала зад гърба му и почнала да се отдалечава. «Стой мирно!» казал Иванчо. И раницата се спряла на място. «Ще се спусна веднъж и ще се върна, разбрали?» И раницата закимала, че разбрала. Ама как така раницата почнала да кима? Добър въпрос. Сега ще разберем. И тогава ще те покажа на всички, казал Ванчо. И раницата заподскачала радостно. А Ванчо се плъзнал надолу с ските и изчезнал зад боровете. Но едва изчезнал, раницата започнала да се търкаля, да издава някакви звуци, докато най-сетне се разтворила и от нея изскочило. Какво? Едно коте. Но какво коте? Пита се. Ужасно разрошено и ядосано. Истинско чудовище. Котето се отърсило, извикало подигравателно. С Богом, Ванчо! Много ти здраве! И тръгнало към гората пейки. Да те щипе, да те скубе, да ти сипе думи груби. О, тежка съдбако, тежка, мяу! Да те мята, да те мачка, да те смята за играчка. О, тежка съдбако, тежка, мяу! Още не било завършило мялкането и зад хращето на една пряспа се раздало тънко. Браво! Браво! Фу, изфучало котето и скочило от изненада нагоре. Кой извика браво? Аз, казало еленчето. Защото хращето били именно неговите рукца. Той излязло иззад пряспата и се приближило към котето. Няма да се подиграваш, че знаеш ли? Казало котето. Аз не се подигравам. Много хубаво беше, казало еленчето. Така може, казало котето. Викай още. Браво, браво! Извикало еленчето, за да му направи удоволствие. Само че защо пееш веднъж котешка, а веднъж котешка? За разнообразие, казало котето. А ти защо имаш тази закачалка на главата си? Това са ми рогата. Всяка година ми пораства ново клонче. Какво е закачалка? Това, на което хората си закачат дрехите. Но ти не си живяло сред тях. Ама ти питомно коте ли си? Очудило се еленчето. А ти за диво ли ме мислиш? Казало котето. Ами да, с такива мустаци и опашка. И на тебе да ти ги дърпат всеки ден, ще ти пораснат така. И за това си побегнало. А как мислиш? От града само чак до тук. Ванчо ме донесе в раницата си. Искаше да ме прави скиор, ама аз му изядох цялата храна и избягах. На него няма ли да му е мъчно? За храната ли? Не, за тебе. Ами, мъчно. Колкото на мен за него. Какво ще правиш в гората? Ще си намеря приятели, ама истински, не като него. И ще си играя с тях. Ами, ако искаш тогава... Почнало срамежливо еленчето и млъкнало. Какво ако искам? Да станем приятели. Че добре, казало котето. Ама първи. Първи, казало еленчето. И двамата поели подскачайки между борове и преспи. Еленчето дори запяло началото на една песничка. Казва се приятел пръв, но защо е той такъв? Колко весело било.
Слънцето греело, снегът блестял като от слюда и хрупкал под копитцата на еленчето и лапките на котето. Къде ме водиш? Запитало по едно време гостенчето. При едно мое приятелче. А то къде е? Ей го! Казало еленчето. То посочило нагоре към върха на един бор и извикало. Соло! Сало! Извикало и котето. Но отгоре се чуло само хъркане. Соло! Събуди се! Завикали и двамата. Но чули само още по-силно. Няма да можем, Казало еленчето. то е ужасно сънливо. Но в един миг от снега се подала муцунката на едно лисиче. От една страна, Казало лисичето. то може да е сънливо, Муцунката му изчезнала и се появила от съвсем друго място в снега. но от друга страна е лакомо, тъй че... Казало то. И муцунката му пак изчезнала в снега. По-добре ще е да говориш от една страна. Казало еленчето. Нищо не ти се разбира така. Но лисичето продължило да се подава ту от една страна, ту от друга. Чакай, аз да питам, мече ще се появи ли тук? Значи има вече еленче, има котенце, има лисиче, мече... Ами не знам, сега ще разберем. Слушай. Добре де. От една страна ще е по-добре, но от друга страна няма да е по-добре, защото така се уча, като ме подгонят от една страна, да избягам от другата. Ако те подгонят от двете, Попитало котето. тогава ще избягам от трета. Отговорило лисичето и наистина този път се подало от трето място. Но най-сетне излязло, изгънало опашката си и запитало. Ти си избягало от Ванчо, а? Откъде знаеш? Очудило се котето. Чух ви като си говорихте. Казало лисичето. Искаш ли да станеш приятел и с мен? Ама първи. Първи. Хайде. И тримата тръгнали весело из гората и запели. Казва се приятел пръв, но защо е той такъв? Мечо. Да. Хайде да продължиме утре. Ама защо? Защото вече става късно. Време е да правим и други неща. Ами, добре, точно на най-интересното спираш. Ами да, така няма да имаш търпение и утре ще бъдеш отново пръв на линия, за да чуеш какво се случва по-нататък. Окей? Окей. Добре? Казваме довиждане, до скоро на нашите нови приятели Еленчето, Котето и Лиско. Да, и Лиско. Казваме чао-чао и на нашите приятели, които ни гледат в момента. Чао. И до скоро!